Cara, мисля малко да покарам въшката. Което направих онзи ден е да преместя сервото от другата страна, понеже електрониките се нагряват хипер много. И когато сложа купето, от тук влиза въздух. И да може въздуха от тук да отива право към контролера и мотора, а пък сервото да се охлажда от другата страна, който въздух влиза от тук. Мога да ви кажа точната температура, която дига мотора, ама определено е над 60 градуса, бих казал. Трябва ми термометър да го измеря по-точно, но последния път, когато мерих температурата, просто си сложих пръстите и успя да се задържа пръста само 3 секунди. Терията тук. Вярвам, че дойдох пеша до тук. Това място е много изоставено. Тук има навсякъде буклуци. Едно време май имаше тук някъде беседка, ама вече няма беседка. Разсъкам тук малко. Доста празно място и камъчки най-вече. Ще е малко донати. Трудно и се на ръка. Да, докато изгасни, това означава, че батерията вече официално падна и мога да се прибера и да я заредя отново. И това беше от Траксъс за сега. Два си нещастници ти, бе! Давай! А, бе, Симо, давай, бе, Симо. Аре, бе, Симо, що сега тъй правиш, Симо? Давай. Ако беше на мен, човек ще да отива там да го разпъдам. Аз ще да го продам на българската скара. Давай, дал съм вече. Е, давам. Представи си, че скачаш Елтор. Най-много дата. Са Елтор.
Rest in peace. Знаеш как са прасят, ако усеща? Големи храсти. Искаш ли телефон? Дръж. Не знам на колко хора ми се е случвало да забравят някой трик, но аз забравих бара 180. Наскоро всъщност направих баровете както трябва и горе-долу схванах техниката, но бара 180 ми всъщност не мога да хвърля даже на флат. Затова търся някакви малки като виражчета. Не знам, просто съм някакъв дървен, но е страх да го хвърля, пък ще трябва да го хвърля, но не мога. Been getting my